Чао, скъпа. Ще си имаме бебе. Скоро ще направим пътуването на живота си. Ще обиколим целия свят. Ще чуем истории и разкази, които никога няма да забравите. Мислете за нас, като за екскурзоводи. Ще бъдем заедно, за да ви покажем хубави неща по пътя. 12-те епизода на Алфа ще ни провокират да поговорим за някои от най-важните аспекти на живота. Ще ви накараме да се замислите за нещата, в които вярвате. Това няма да е лекция, в която само Бен и аз ще говорим. Вместо това ще говорим в малки групи и ще задаваме различни въпроси. Но най-напред, аз съм Бен, а това е Джейсън. Добре дошли в Алфа. Средната продължителност на живота в развитите страни е 80 години. Но какво да правим с тези 80 години на Земята? Какъв е смисълът на цялото това време и дали изобщо има смисъл? Алфа се занимава с най-важните въпроси в живота. Но не е ли малко странно да говорим за живота? Това е нещо, което правим. Всеки ден се събуждаме, обличаме, закусваме, дано да е нещо полезно, отиваме на училище, влизаме в клас, пишем си домашното или разговаряме с приятели. После се прибираме вкъщи и си лягаме, а на следващия ден всичко се повтаря. Това е. Какво ще направите, ако ви остават 24 часа живот? Сложно е. Не знам. Може би ще скоча с бънджи. Може би ще скоча от някоя скала? Ще скоча с парашут или ще плувам с каяк. Ще отида със самолет до Нова Зеландия. Може би ще скоча с парашут. Аз свиря на музикален инструмент, така че бих изнесъл невероятен концерт. Знам ли? Вероятно ще отида до скейт парка, след което на плажа. Със сигурност ще отида в Австралия. Това ще направя. Може би ще прекарам това време с семейството си. Сигурно така ще направя. Бих посетила място, което винаги съм искала да посетя. Бих посвирил с моите приятели. Ще бъда със семейството си. Ще похарча всичките си пари за пазаруване. После ще отида до спа центъра и ще се забавлявам през цялото време. Какво ще направите, ако ви остават 24 часа живот? Ако ми остават 24 часа живот, ще се измия колата или ще свърша нещо полезно. Може би ще си задам някои въпроси, свързани с вярата, любовта и, разбира се, вечността. В Алфа ще водим разговори за живота и Бога. Ще разгледаме тези неща от християнска гледна точка. Самото споменаване на християнството поражда различни мисли, което е напълно нормално. Когато бях в гимназията, мой приятел ми каза, че за него вярата в Бог е пълна глупост. Все едно му бях казал, че вярвам в Дядо Коледа или в Великденския заек. Аз също мислех, че християнството е глупост. Смятах, че става въпрос за стари хора, които пеят стари песни, пият чай и следват правилата на една стара книга. За мен християнството не е било нещо пресилено или глупаво. Просто не разбирах какво общо има с моя живот. Когато бях в 8-ми клас, имах трудни моменти. Имах чувството, че в училище нямам приятели, а вкъщи никой не ме разбира. Спорех с родителите си за всичко. Веднъж, когато бях разстроен, не помня защо, баща ми искаше да ми помогне. Подаде ми една Библия и каза да я прочита. Аз я взех от ръката му и я хвърлих на земята. Не знам защо го направих. Може би защото ми се струваше безполезна. Може и да не сте били в подобна ситуация, но повечето от вас са си задавали следния въпрос. Заслужава ли си да обръщам внимание на Бог? Това може да е първият път, когато говорите за този вид неща. Изглежда в обществото има правило, според което не би трябвало да говорим за това в какво вярваме. Хайде да видим защо това е така. Защо според вас хората изпитват неудобство да говорят за това в какво вярват?
Поради някаква причина, свързана с това каква религия изповядваме и каква е вярата ни, ние казваме, че тези неща са много индивидуални и не следва да се обсъждат, нито да се критикуват. Аз не изпитвам неудобство, защото съм от място, на което всички са католици. Някои са настроени против собствената си религия и не я обсъждат. Аз не съм религиозен, но не се страхувам да говоря за това, в което вярвам и мисля, че с всеки трябва да е така. Хората се палят, стане ли въпрос за вяра. А ако отида при някой и го помоля накратко да защити възгледите си, обстановката може да се нажежи. Хората се страхуват да не бъдат отхвърлени. Това е основното. Хората не искат да си развалят отношенията, заради това, че някой е казал нещо, с което не са съгласни по принцип. Просто си мълчете, само това ще кажа. Защо според вас хората изпитват неудобство да говорят за това, в какво вярват? В центъра на християнската вяра стои Христос. Той не се е страхувал да говори за проблемите, за разлика от други. Исус е казал някои доста скандални неща. В Евангелието от Йоан казва: "Аз съм пътят и истината и животът." Както преди 2000 години, така и сега, това твърдение предизвиква спорове. Ще се опитаме да разберем какво се крие зад тези думи. Исус е казал: "Аз съм пътят." Какво ще рече "Аз съм пътят"? Път към какво? Познавам един човек, Дейвид, който е имал забележителен живот. Неговият разказ ми помага да разбера какво е имал предвид Исус. Когато бях 12 годишен, майка ми претърпя нервен срив и лежа в болница дълго време. Баща ми пък се бореше с алкохолизма. Имах двама братя, с които в общи линии сами се отглеждахме. Една нощ, докато си лягах, майка ми се опита да се самоубие. Баща ми беше пиян. Помня, че казах през сълзи: "Господи, ако ти има, мразете." Толкова мразех Бог. Толкова му бях ядосан и изпълнен с горчивина и негодование. Тези събития оставиха дълбока следа в мен и реших, че детството, което съм имал, няма да бъде моят живот. Когато бях на 18, реших, че докато навърша 30, трябва да съм милионер. Денем играех ролята на амбициозния младеж, който на 30 трябва да е милионер, а нощем се движех с наркомани. Въртях търговия с наркотици и правех всичко, за да поддържам този начин на живот. Мечтата ми да стана милионер бе постигната. Можех да отида където и когато си поискам. Имах повече пари, отколкото някога бях мечтал, но не бях щастлив. Осъзнах, че дълбоко в мен има някакъв мрак, някаква празнина. Страдах от епилепсия и по някаква причина започнах да получавам гърчове по-често. По онова време у нас работеше една жена. Казваше се Бони и беше много приятна жена, християнка. Един ден Бони ме видяла, след като съм бил припаднал. Извикала жена ми и казала, че Бог ѝ е заръчал да се моли за мен. Аз казах, че няма да има кой знае какъв ефект, но че нямам нищо против, и тя се помоли за мен. По време на молитвата не знам защо заплаках. Когато си тръгна и благодарихме, че се е отбила, на следващия ден видях един съсед от същата църква, в която ходи и Бони. Попитах го дали и утре ще ходи на църква и той потвърди. Попитах дали може и аз да отида с него, а той ми отговори, че много би се радвал. На следващата сутрин стояхме един до друг в църквата. Когато започна хвалението, се разплаках. Не знаех защо плача, но не можех да спра. Опитвах се всячески да спра да плача, но сълзите се стичаха по лицето ми. В този момент, за първи път, любовта му към мен беше много истинска. Чувството, че той ме обича, беше удивително и неповторимо. Чували сте за групата Queen? Техни песни са "Ще ви разбием" и "Бохемска рапсодия". Тази лудост, наречена любов, друг умира, Флаш Гордън, Под натиск, Не ме спирай сега, Ние сме шампиони, Да. Колело, Знам, че обичаш рока. Седемте морета на рай. Той обича Queen, както и да е. Не мога да спра да те обичам. Вокалът на Queen, Фреди Меркюри, е едно от най-големите имена в музиката. Имал е милиони долари и милиони фенове, но не е бил щастлив. В интервю малко преди смъртта си признава, че е самотен. Казва: "Може да имаш всичко на света и пак да си най-самотният човек. И това е най-горчивият вид самота. Успехът ми донесе световна слава и милиони долари,
но ми попречи да имам онова, от което всички се нуждаем – дълготрайна връзка. Когато Исус е казал «Аз съм пътят», е имал точно това предвид. Аз съм пътят към една дълготрайна връзка с Бог. Чувал съм хора да казват, че знаят дали нещо е истина. Но не съм чувал някой да твърди, че Той е истината. Исус обаче е заявил «Аз съм истината». Ще изясним думата истина, защото може да означава различни неща за различни хора. Може би сте чували да казват «За теб това може да е вярно, но за мен не е». Сигурно ви звучи познато, нали? Звучи любезно, но когато говорим за факти, ако нещо е вярно, не се ли отнася за всички? Или ако нещо не е вярно, нима не е вярно за всички? Представете си, че стоите на ръба на скала и някой каже «Мога да летя и ще скоча». Не бихте ли казали «За теб може да е вярно, но за мен не е». По-скоро бихте казали «Полудя ли?» Независимо дали вярваш в гравитацията, тя съществува. Когато говорим за посланието на християнството, не говорим за нещо, което е вярно само за някои хора. Авторът на хрониките на Нарния Клайв Стейпълс Луис казва: ако християнството се окаже лъжа, това не би имало голямо значение, но ако е истина, то има съдбовно значение. Няма средно положение. Съвременният свят до голяма степен е повлиян от хора, които вярват в Исус. Според някои, вярата и науката са несъвместими, но в историята едни от най-влиятелните хора на науката са били християни – Галилей, Коперник, Нютон и Мендел. Лично аз съм вдъхновен от Франсис Колинс. Той е бил директор на проекта за човешкия геном, който е в челните редици на научното откритие за нашата ДНК. Той е един от най-уважаваните генетици в света. В една своя книга той пише как е станал християнин, без да се налага да прави компромиси със своя интелект. Някои смятат, че никой интелигентен човек не би повярвал в Исус. Но историята бива променена от брилянтни мъже и жени, които са вярвали и продължават да вярват, че вярата и науката се допълват. Когато Исус казва, че Той е истината, има предвид нещо отвъд интелектуалното знание. Той не говори само за онова, което знаем с ума си, но и за онова, което усещаме със сърцето. Има огромна разлика между това да знаете нещо за някого и да го познавате лично. Например, знам много неща за Опра, защото Джейсън говори непрекъснато за нея. Извади си портфейла. Аз и Опра във Ванкувър. Днес видях снимката няколко пъти. Благодаря. Хубава е. Хубава е за теб и Опра. Да. Ако видя Опра на улицата, ще я позная. Но тя няма да ме познае, защото има голяма разлика между това да знаеш нещо за някого и да го познаваш. В Исус ние откриваме, че истината не е просто съвкупност от идеи, а личност, която да опознаем. В християнството не става въпрос за набор от правила, а за познаването на Бог чрез Исус. Да предположим, че Бог е реален. Ако бихте могли да му зададете един въпрос, какъв би бил той? Ако можех да задам един въпрос на Бог, Защо е избрал да бъде толкова необикновен? бих започнал с думата «Защо?». Вероятно ще го попитам, каква е целта на всичко това? Защо има тероризъм? Какво ще стане след като умра? Какво ще стане след като умрем? Може би ще го попитам за нещата, с които съм се борил в живота. Нещо за себе си. Какво ме очаква за напред? Каква е тази мания да бъдеш възхваляван непрекъснато? Какво става? Какво ще стана, когато умра? Защо не вземеш да ни се покажеш, например? Цял живот се чудя какво ще стане след като умра. Защо планетата ни има толкова много недостатъци? Бих го попитал, дали само на Земята има живот или той съществува и някъде другаде. Да предположим, че Бог е реален. Ако бихте могли да му зададете един въпрос, какъв би бил той? Исус е казал, аз съм животът. Възможно е да сте жив, но не и да живеете истински. Когато бях в гимназията, все търсех нещо, което да осмисли живота ми. Бях убеден, че ако имам шофьорска книжка, ще бъда свободен и щастлив. Взех книжка, но това не промени живота ми толкова, колкото мислех. После си помислих, че когато завърша гимназията, едва тогава ще бъда щастлив. Завърших и бях доволен, но не и удовлетворен. Тогава си помислих, че имам нужда от приятелка. Да, хванах си приятелка. А след това друга и после трета. Но осъзнах, че сърцето ми продължава да е празно. Имах всичко, което исках. Но все още нещо ми липсваше.
Сърцето ми копнееше за нещо по-истинско и по-дълбоко. Това беше копнеж за живот. Именно за този копнеж говори Исус, когато казва: Аз съм животът. В живота ни има толкова неща, които Господ не е предназначил за нас. Страх, несигурност, пристрастеност, вина, безнадежност. Бог не иска да живеем с тези неща. Исус е казал: Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Независимо дали чувствате, че нещо ви липсва или не, животът с Исус е различен от този без него. Имало едно време в добрата стара Англия момче на име Ники. Било е толкова отдавна, че телевизорът в дома му е бил масивен, а картината черно-бяла. Можете ли да повярвате? Имало е само 3 канала. И нещо по-лошо. Картината се превръщала в стотици размити линии. В семейството му открили, че могат да подобрят картината, ако стоят близо до телевизора и поставят ръка на гърба му. Дори стоенето в определени пози помагало. Настъпил денят на финала на световното първенство по футбол през 1966. Точно когато англичаните били на път да отбележат гол, картината изчезнала. Всички били бесни. Тогава Ники открил, че на телевизора има щепселно гнездо, както и кабел, който излиза от стената и се свързва към антената на покрива. Просто е трябвало да ги свържат. След това са могли да се насладят на останалата част от мача с новата картина и гледането им на телевизия се променило завинаги. Животът с Исус е като да виждате ясно за пръв път. Помня конкретния момент, когато реших да повярвам в Исус. Беше 2 август и шофирах колата на баща ми. Бях прекарал месеци в борба с въпроси за Бога и живота и на моменти чувствах, че сякаш се боря със самия Бог. В онзи летен ден реших да предам живота си на Бог. Със сълзи на очи казах на Бог, че искам да следвам плана му за моя живот и че искам да бъдем приятели с Исус. Имаше значителна промяна в живота ми през онзи ден. Сякаш огромна тежест от безнадежност и вина падна от раменете ми. Усетих силно чувство на облегчение и радост в сърцето си. Почувствах, че съм обичан от Бог и променен за винаги. Ако живеете 70 години, ето как ще ги прекарате. 20 години и 3 месеца в спящо състояние. 10 години и 5 месеца в гледане на телевизия, 7 години и 6 месеца в ядене и пиене, 5 години и 9 месеца в пътуване, 18 в чакане на опашка и 6 месеца в чакане на червен светофар. Някои от нас ще чакат повече на червен светофар, отколкото да се замислят над важни неща като вярата и живота. Ще отделим малко време, за да зададем най-важните житейски въпроси и да изследваме живота и думите на Исус. Остават ви около 570 000 часа живот. Каним ви да прекарате по-малко от 24 от тях с алфа.